Здравейте! Искам да ви кажа с този епизод, че ще качвам това, което на мен ми харесва и считам за полезно, както за мен, така и за вас. И да ви информирам, че следващия епизод, който го почвам веднага след обработката на този аудиозапис, ще си говорим за това как направих симулатора си, през какво минах, какво научих и какво ще бъде направено нататък. Друго, което искам да добавя, правя този канал освен за да качвам нещата, които се случват в живота ми, но също така, за да мога да следя прогреса си, понеже искам вече да съм по-добър човек, да правя повече работи, по-интересни и да правя наистина нещо с живота си. Може да давате идеи в коментарите, направи Bluetooth лампа и не каквото ви дойде на ум. Ако е по моите възможности и да не, аз ще се опитам да го направя, докато разбера, че не мога да го направя. Предавайте идеи, споделяйте, лайквайте, абонирайте се, ако искате. Няма значение просто. Ако някой гледа труда ми, това значи много за мен. Защото представете си, да, 200 човека в Инстаграм може да са малко да ти харесат снимката, обаче представи си 200 човека на паркинга да ти кажат: брат, имаш много яка кола. Представете само колко много са 200 човека. Затова, като финален штрих, затова ви искам да кажа, че няма значение какво мислят другите. Ако вас в кефи, трябва да го направите. И ако искате да го споделите със света, трябва да го споделите. При най-малкото съмнение да го направя ли? Да, трябва да го направя. Или ще надградиш и ще разбереш, че това не е за тебе, или ще разбереш, че това е точното нещо за тебе и трябва да пробваш постоянно. Ай, лека вечер.